Това са нашите луни за директен открит монтаж, като съответно това е златен, розово злато, черен и сребрист цвят, като всъщност тук се поставя крушка, като виждате, и доста лесно се щраква посредством. Това се изважда и обратно поставяте. Има ги в черни и бели цветове. То съответно всяко едно е със съответните SKU номера. Можете да разгледате ценови условия на сайта на cableelectric.com.